Здравейте, приятели! Днес бяхме свидетели в блока, в който живея, на неприятен инцидент. Към 6:30 е влязал криминално проявен мъж от квартал Надежда, който се е барикадирал с газов пистолет точно срещу квартирата, която ползвам, апартамента. Слава Богу, че няма пострадали. Такова нещо не беше се случило в този квартал от дълги години, но се надявам и за бъдеще да няма такива проблеми и дано въведат денонощно дежурство в квартала, защото квартал Надежда е най-близо до Даме Груев и в Сливен, и тук трябва да се въведе засилено полицейско присъствие и денонощна охрана, защото никой не е застрахован. Благодаря на полицията в Сливен, че се свърши работата перфектно и че изведе този крадец от тук, и се надяваме повече да няма такива проблеми. Приятна вечер!